Доброто с посветил нас в 7 сутринта. Започват редовните парламентарни заседания на новите депутати. Днешното ще се проведе от 10 часа отново в сградата на площад Народно събрание. В проектопрограмата на парламентаристите като първа точка е записано създаването на временна комисия за ревизия на изразходваните средства за последните 4 години от Министерския съвет, държавните органи и дружествата с повече от 50% държавно участие. След това на фокус е националният план за възстановяване и устойчивост, който новото правителство трябва да представи пред Европейската комисия. По темата депутатите искат изслушване на премиера Бойко Борисов. Той обаче излезе в отпуск, за да подготви проекто кабинета на ГЕРБ, който трябва да предложи, след като получи мандата за това от президента. Борисов заръча на Томислав Дончев да го замести. Предстои народните представители да изслушат и финансовия министър Кирил Ананиев за изпълнението на закона за държавния бюджет към момента. Една от приоритетните задачи пред новото правителство ще бъде и назначаването на национален оперативен щаб за борба с разпространението на коронавируса у нас, след като вчера премиерът Бойко Борисов разформирова настоящия. Въпреки това, здравният министър и държавният главен инспектор заявиха, че ще продължат да информират за развитието на болестта в страната. На този фон продължава разхлабването на мерките срещу разпространението на коронавируса в страната. От днес отново ще заработят и магазините, които са на територията на големи търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. И при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. А от 29 април се отварят дискотеките, бар-клубове, пиано-барове, бар-вариете и нощни барове. Условието е да са запълнени до 50% от капацитета си. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа. Малко над 2100 са новите случаи на COVID-19 в страната, или това са близо 15% от направените 14700 теста. Излекувани са близо 3400 души. Общо 9523 пациенти с коронавирус остават в болница, от тях 811 са в интензивни отделения. 108 души са изгубили битката с COVID-19. Ваксинираните през последното денонощие са почти 15 000 души. Междувременно в България пристигнаха още 14 400 дози от ваксината на Джонсън и Джонсън. Те няма да бъдат разпределени за имунизация преди решение на Националния вакцинационен щаб и ще останат в склада на Булбио. Припомниме, че в момента се очаква позиция на Европейската агенция по лекарствата за безопасността на тази ваксина заради 6 случая на тромбози в Съединените американски щати. А броят на хората починали вследствие на инфекция с коронавирус във Франция премина психологическата граница от 100 000 души. За последните 24 часа вирусът е отнел още 300 живота, съобщиха здравните власти на страната. Франция, третата държава в Европа, преминала психологическата граница от 100 000 смъртни случая след Обединеното кралство и Италия. В световен мащаб Съединените щати са с най-голям брой жертви, над 500 000, следвани от Бразилия. Германия отчита спад в регистрираните престъпления през миналата година. Това обяви германският министър на вътрешните работи Хорст Зайерхофер. Отчасти този спад се дължи на ограниченията заради пандемията. Малко над 5 милиона престъпления са били извършени в страната през 2020, което е спад от 2,3% в сравнение с предходната година. Намалели са грабежите и автокражбите. А според германските власти обаче има увеличение на случаите с посегателство срещу деца, домашно насилие и киберпрестъпност. 30 души ще изпратят принц Филип в последния му път и така ще бъдат спазени ограниченията срещу коронавируса в Обединеното кралство. Четирите деца на херцога на Единбург ще вървят в началото на процесията. До принцовите Чарлз, Андрю и Едуард, както и принцеса Ана, ще бъдат и принцовите Уилям и Хари. Кралицата ще пътува сама към параклиса в Уиндзор, където съпругът ѝ ще бъде погребан. Членовете на кралското семейство няма да бъдат облечени в военни униформи. Ще бъдат спазени разпоредбите във Великобритания за носене на маски и спазване на социална дистанция. Утре БНТ-1 ще предава на живо церемонията с богуване с принц Филип директно от Великобритания. Извънредното студио за погребението на херцога на Единбург ще бъде с водещ Даниел Михайлов и с начален час 16 часа и 30 минути. Специалното предаване може да проследите и на живо на сайта ни bntnews.bg.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия е точно в 8. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.